Здравейте, това е Laптоп BG. Може би вече сте попаднали на детайлното ни ревю на Asus Republica of Gamers Strix GL703VM. Днес ще разгледаме 5 причини да купите или пропуснете този лаптоп. Дори да изберете конфигурация с 60 Hz IPS панел, който не ползва G-Sync, ще разполагате с високо съотношение на контраста, висока максимална яркост, широк спектър на sRGB цветовата гама и почти никаква широчинно-импулсна модулация, което гарантира за почти никакви негативни ефекти по време на работата в дълъг период от време. Друго предимство на този лаптоп е охлаждащата система, която е доста ефективна. Дори докато хардуера бе поставен под екстремно натоварване, нямаше почти никакъв спад в производителността и в същото време машината продължаваше да се държи прилично, въпреки интензитета на проведените тестове. Asus Republica of Gamers Strix GL703VM е сравнително лесно преносим за 17-инчов лаптоп с скромните си 3 кг, събрани във височина от едва 24 мм. Въпреки че батерията е с висок капацитет от 64 Вт-часа, резултатите, които получихме по време на тестовете ни, бяха малко разочароващи поради високата консумация на енергия. След пълно зареждане не очаквайте да сърфирате интернет повече от 3 часа и половина. Лаптопът е изграден от пластмаса, което не е най-подходящия материал за изработка на подобна техника. Освен това, основата не е особено стабилна, тъй като при натиск върху средната и дясната зони за длан лесно се забелязва огъване. Това бе нашия списък. Ако този лаптоп не е подходящия за вас, ето още няколко предложения, които могат да се противопоставят на Strix GL703VM. Acer Aspire V Nitro, Acer Predator Helios 300 или Alienware R4. Това бе от нас за сега. Продължавайте да се държите в крак с последните новости около мобилните технологии чрез Laptop BG и както винаги, до следващия път!